Много от вас попитаха как направих ето този хайвер от кафе. Затова днес ще ви покажа стъпка по стъпка целият процес. Започвам с течност по избор, като ще направя два вида хайвер – от кафе и от нар. Тук е важно да използвате везна и да спазвате правилно пропорциите. Разреждам сиропа от нар с вода. По желание в течността може да се добави и боя за подсилване на цвета. За да се получи желания ефект на хайвер, ще използваме агар-агар. Това е растителен желачин, който стяга много по-силно от обикновения. На всеки 100 мл течност се слага по 1 грам. Агар-агарът се активира само при кипване. Последната ключова част е леденото олио, което е стояло поне 1 час в фризера. Важно е течността да изчине до около 60-70 градуса, за да се получат перлите. Можете да използвате спринцовка, също така и бутилка. От високо започвам да пускам течността в леденото олио. А сега ги отцеждам от олиото. И след това ги измивам. Сега са готови да ги сложа на авторското ми тирамису. Заповядайте в ресторант Немо, за да опитате нашето тирамису черен хайвер и нашата пана кота червен хайвер.